Остават броени дни до 11 май, когато е финалът на конкурса Playmate All Stars, организиран по случай 15-та годишнина на списание Playboy в България. По този повод днес в студиото ни за пореден път са плеймейтките Гери, Деси и Зори. Здрасти. Здрасти! Какво правите, бе, момичета? Как сте? Не съм ви виждал от преди колко време беше? Колко време? От колко? От месец? Да, така. Значи, вие станахте трите подгласнички в Playmate, нали? Да. Да. Как се промени живота? Има ли повече... Има повече фотосесии. Реалитита. Има ли реалитита вече? Има. Какво реалити има? Мога да го кажа. Не знам какво е. Има много реалита, много фотосесии. След финала на самия конкурс... Ама ще ти изпадна, Замила. Ще изпаднат. Страх ме е, всеки момент ще изпаднат, ще се търкулнат към мен. Ау. Така изглеждат нещата. А ти, твой живот как се промени? Моя живот си е прекрасен. Винаги си е бил прекрасен. Добре, ето участва в Playmate. Какво ми беше казала тогава? Защо участва в Playmate? И ти ли случайно? Някаква приятелка? Не беше случайно, не. Не беше случайно? Не беше, С да. цел? Щях да ти показвам, да. С цел? С цел беше. Да. И какво стана? С тази цел постигна ли е? Ами, честно казано, аз след конкурса не съм очаквала нещо, кой знае какво да се случи. И не ми се е случило нещо по-различно. Важно е човек да си е в хармония с себе си и да си се чувства добре в кожата, така че... А ти в хармония ли си? Да. Защото гледам, че нещо се местиш. Някакси не са ми много удобни твоите столчета. Не са удобни столчетата. Да. Ами не, просто си служи къде така и ще ти стане много удобно. Изведнъж ще си стъпиш идеално. Мога да си го сложа така. Ето така си го служи. Ако повече ти харесва така. Много ми харесва. Много е хубаво. Да, завърти се малко. Много е хубаво това. Браво. Браво. А ти? Ами при мен също мога да кажа, че след конкурса разбира се, че има по-голямо търсене и ставаш малко по-популярен, но... По-голямо търсене? Ами... Има по-голямо търсене. Ало... Като модел. Да. Търсят за те. различни реклами, кампании и така. Да. Но след конкурса, разбира се, всеки си преценява по какъв начин ще се развива и вече... А ти какво прецени след конкурса? Как да се развива? И на тебе ли ти е неудобно столчето? Ако... Седни назад хубаво, отпусни се спокойно. Не, така си свободно. Чудесно се чувствам. Така ли си добре? Да. Добре. И какво прецени ти след конкурса? Ами имам си други цели, мисля да... Така, да. Виж какво е удобно, бе. Така, облегни се спокойно. Много добре, браво. Така, кажи сега. Искаш ли ти да се облегнеш, да се отпуснеш спокойно? Да, седни хубаво назад. Така, да. Така било по-добре. Да, разбира се, те затова са направени. Да дойдат гостите, да седнат, да се отпуснат, така да се почувстват удобно. И какво прецени ти сега след конкурса? Ами след конкурса, мисля, че след други неща, които не са свързани само с Playmate, в крайна сметка не завърши всичко с Playmate. Да. Така че... Какво ти се случи на тебе друго нещо след конкурса? Ами нищо толкова специално, нещата си продължават в... Покачи се търсенето. Това ли стана? Ами... Просто конкурсът ти дава възможности, от които ако прецениш, може да се възползваш и да се развиеш по-нататък като модел. Ако прецениш, може да се развиваш в друга насока. А ти какво прецениш? Ще се развиваш ли по-нататък като модел? Аз съм решила в момента да запиша курсове. Да. По какво? По актьорско майсторство. И в момента съм преценила, че искам да се развивам в тази посока, така че ще си отделя... Актриса искаш да... в тая посока? Да, това ми е интересно в момента. Актриса. Добре. А при тебе какво? Повиши ли се търсенето? Разбира се. Силно повишено търсене се наблюдава след конкурса. За фотосесии искам да кажа. За каквото е търсенето, аз откъде не знам дали е фотосесии, мотосесии, няма никакво значение. Има си търсене, нали така? Разбира се. Звънят ти, пишат ти, във Фейсбук, по телефон, във Вайбър, навсякъде. Точно така. Да. Ти знаеш, след моето участие при тебе, то за един ден станах звезда. Точно така. И смятам, че... И търсенето се покачи. Ма разбира се.
И след конкурса се откроих много от останалите момичета. Да, и сега се открояваш Разбира просто се. с това, което така демонстрираш. Има с какво, нали? С тая, моля? Има с какво. Ами да, открояваш се. Въпреки че аз нали съм ти казвал, че на мене изкуствените гърди не ми действат много силно. Така. Не помня такова нещо да си ми казал. Не съм ли ти казал това? Не съм ли ти споделил? Не. Не мога, аз обичам малко по-така естествени неща. Не мисля. Не ти личи. Не ти личи. Сега излага. Ама не е верно, това го правя тук така за театъра, за телевизията. Иначе ако сме в живия живот, ще и налетя веднага на нея. То обикновено така става. Добре, благодаря ви много, момичета, за това гостуване.